издигаме ръце към теб, обичаме те, татко наш, отдаваме ти почит, чест и слава. Издигаме ръце към теб, обичаме те, татко наш, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като те, велик си ти, чудеса извършваш. Така, слава на Тебе, Господи. Сега тук има отдолу, днеска така повечко въпроси има. Следващия въпрос, който беше, кое кръщение е първо? Кръщението в Святия Дух или кръщението във вода? Можете да видите в деянията на апостолите, имаме пример за тези неща. Значи, отговора ми е, че нормално първо трябва да бъде кръщението във вода и след това трябва да бъде кръщението в Святия Дух. Защото кръщението във вода трябва да става при новорождението на човека. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И след това трябва да дойде кръщението в Святия Дух. Кръщението във вода е, както казва Исус, ново вино в нови мехове се налива. Новото вино е Святия Дух. Новите мехове са новото създание, което Бог прави. И след това в новите мехове налива новото вино вътре. Така че първо трябва човек да се новороди, да приеме водно кръщение, стария човек да умре, да възкръсне нов човек и след това в този нов човек да се налее новото вино на Святия Дух. Ново вино в нови мехове се налива. Разбира се, ние можем да видим това в Деяния на апостолите 8 глава, при служението на Филип. Филип ги кръсти във вода, те повярваха, кръсти ги във вода, след това дойдоха апостолите и хората приеха кръщение Святия Дух. Също можем да видим в Деяния на апостолите 19 глава, първо приеха водно кръщение и след това в името на Исус и след това приеха кръщение в Святия Дух. Обаче в Деяния на апостолите 2 глава и 10 глава имаме обратния случай. В Деяния на апостолите 2 глава те приеха кръщение в Святия Дух на Педесятница. Там всъщност не се обяснява за водно кръщение. Вероятно е те вече да са били получили водно кръщение при служението на Йоан или на Исус. Нали, да са приели водно кръщение. Тук не е ясно. Но в Деяния на апостолите 10 глава съвсем ясно се забелязва, че Петър говори на Корнилиевия дом. Святия Дух слиза върху Корнилиевия дом, те почват да говорят на непознати езици и след това Петър казва, след като Господ ги кръсти със Святия Дух, кой съм аз да възпирам водата, и заповяда да бъдат кръстени в името на Исус Христос. Вярвам, че това нещо беше направено така, защото Петър, както и останалите евреи, не са очаквали, че Господ ще избере езичниците. Те са вярвали, че само евреите могат да бъдат спасени. И Господ чрез кръщението със Святия Дух и говорене на езици ги убеждава, че те са приели Святия Дух, следователно трябва да бъдат кръстени във вода. Но вярвам, че това е повече като изключение. Разбира се, Бог си има своя начин, той може да реши кое кога да направи. Но като правило, ако трябва да го кажа, правилото е първо човек да повярва в Христос, да приеме водно кръщение и тогава да дойде кръщението със Святия Дух. Но не пренебрегвайте кръщението със Святия Дух. Да, разбира се, и при мене също, аз съм израснал в Божия църква, така да се каже, и там кръщението в Святия Дух много се настояваше за него. Така че
съпругата ми всъщност прие първо водно кръщение, след това кръщение Святия Дух, след няколко дена мисля, че го прие. А пък аз бях приел кръщението преди да взема водното кръщение. Значи нито едното е грешно, нито другото, но по принцип правилният ред е този. Доктринално и библейски казано, не пренебрегвайте водното кръщение и не пренебрегвайте кръщението със Святия Дух. Всяко едно от тях си има своето значение. Водното е сключване на завет с Господа, посвещение на Господа. Кръщението в Святия Дух е изпълване с присъствието на Святия Дух и на сила, за да можеш да живееш християнски живот и да служиш в силата на Святия Дух. Това е по този въпрос. Благодарим ти, Бог.